Това не е просто бяло, зелено и червено. Това е памет, земя, кръв. Червено за кръвта на онези, които паднаха за свободата. Зелено за планините, за народа, който се бори. Бяло за надеждата, за чистотата на духа. Българското знаме беше с нас в най-тежките битки и в най-неочакваните победи. С него сме викали, с него сме се гордели и винаги сме гледали нагоре. Знаете ли, че българското знаме никога не е капитулирало? Единственото знаме без герб, което пази цветовете си от 1879 година. Някои го издигат, други го носят вътре в себе си. Аз съм Илея Нова и това е знамето, което вее в мислите ми. А ти? Какво означава за теб? Напиши в коментарите и ако искаш да откриваме заедно смисъла в символите, последвай ме